Родственик на писателя Димитър Талев и млади патриоти причакаха с неудобни въпроси депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Манол Пейков пред сградата на парламента в София, за да разберат защо вече 9 месеца не прави нищо за къщата на Талев в северо-македонския град Прилеп, но е събирал пари за това. Припомняме, че през 2023 година Пейков шумно обяви, че събира дарения, за да купи и реставрира къщата на писателя Димитър Талев в Прилеп, като събраните средства са над 200 000 лева. Държавата не се справи с 20 години, аз съм един сам човек. Вие не се ли държавата в момента като народен представител от... Дори не помага. Как така не помагам, като аз съм? в гърдите, пък не помага. Значи искам да напомня хронологията. 7 нашата конференция в БТА, за да се напомпате с патриотичен вод, с преференции, да влезете с максимален брой преференции. Фанахте нашата тема в БТА. Абсолютно, за да влезете, използвахте нашата тема и изнасилихте темата. И не може да се справите, защото сте неможач. Тя е български. Какви са затрудненията? Изчезнали ли са парите? Парите са там, тя е български гражданин, може да й отвориме сметка тук и да се свърши за един следобед. Изчезнали ли са парите? Защо не купувате къщата? Защото не се справим за сега. Защо? Какво ви спира административно? Кажете веднага сериозно. Достатъчно. Няма нужда повече да го обяснявам. Да го на зрителите. Обяснил съм го достатъчно. Кои са тия зрители? Няма Кои абсолютно са никакъв тия смисъл. зрители с това телефонче? Вижте, аз съм кръвен наследник на Димитър Талев, дължите ми Колко да обяснение. сте кръвен Абсолютно съм наследник, кръвен. никой не дължа. Лятото, никой не дължа. напротив, Само на защото аз съм хората, дал и пари, 100 лева съм които инвестирал. са дарили. За вас и вие продадохте... Мога да ви ги върна веднага, ако това ще приключи. Естествено, че искам да ми ги върнете, но друг път, защото вие ме излъгахте. Веднага ще ви ги върна тия пари. Божичко, мили, това момченце е толкова зле. Приятелю, иди, говори си не. Иди, говори си с котчето, разберете се, разделете си територията и действайте. Аз през това време ще си върша моята истински патриотична работа. Добре, някакви срокове, няма ли да... Срокове колкото успея. Може да е утре, може да е след година. Когато успея. До сега наследниците на Димитър Талев направиха протест пред Министерство на културата и участваха в телевизионни предавания, включително и в телевизия СКАТ, за да обяснят, че не са доволни от бездействието на Манол Пейков, чиято цел бе да събере общо 400 000 лева за собствеността и ремонта.